О, това вече е нещо интересно. Живееш, благодаря ти. Здравейте, приятели! Казвам се Марио Минев, вие сте с канала на Fishing Scout и днес съм дошъл на една планинска рекичка, която не съм посещавал от години, за да половя малко от любимите си рибки. Като за тази цел съм си спретнал съвсем много тъкъмче, което нямам търпение да тествам. Сега ще ви го покажа. Въдичката е Philstar 365 Trout Evo с новата дължина от 1,50 и акция от грам до 6, като съм я окомплектовал с една невероятно красива макара на Okuma ITX CB, която нямам търпение да тествам. Макарата изглежда брутално, с карбонова дръжка е, и съм навил едно корково кнопче, за да се връза с пастеровия сет. Навил съм 150 метра 0,4 плетено влакно на гусен от серията White Game с приятен лимонен цвят. Така че нямам търпение да нагазя в реката. Ще изпробвам абсолютно всяка една примамка, която има в кутията си, но така като гледам условията, може би въртящите блесни ще бъдат най-резултатни. По вировете, тук отдолу стартирам с един вир. Ще започна и с воблер, така че стискайте палци. Ще се видим след малко. Чао! Първо, това вирче тук, ниското. Оп, ето. О, да. Супер. Може би най-хубавата риба до тук. Отново на медната блесна Агля Лонг. Страхотна блесничка за подобни условия, когато рибите не искат нищо друго. Вижте. Паралелно по-деликатната игра на Агля Лонг предизвика веднага два удара. Успях да оцеля цвета на блесната. Сребърни, златни, Black Fury,
сложих такава медна клатушка. Имах само удари на нея, чуквания, но реших да, може би са по-активни на този цвят. Ето още една риба. О, да. И тази даже още по-хубава. Отново на Аглия Лонг медна. Страхотна, красива риба. Да растеш да пораснеш голяма. Добре. Интересна авансова система. Не тръгва от самото начало за... Ето е рибата. То ще е една красавица. Да. Интересното при авансовата система е, че първоначалният удар на рибата не активира аванса. Авансът тръгва след това. Това е нещо изключително интересно и поне на мен ми се струва много полезно. Рибки, бягай. Защото позволява да ловите със супер разхлабен аванс, като по никакъв начин това не влияе на засичането на рибата. Тоест, първоначално рибата удря, аванса не се активира, за да може хубаво да се засече куката. Като след това, последващите пориви активират авансовата система. Изключително интересно. Мисля, че Шиманово няма това като... Ето още една рибка. Настана стечна тази блестичка. Ето още една. Да. Когато намерите правилната блесна, цялата, но пък лесно се откачат. Капак две риби. Удар. Охо! Ето го и аванса на макарата. Ето и каква риба хванахме. Това е най-хубавата за днес. Страхотна риба. Браво! Ето я. Супер риба. Още едно хубаво местенце. Да видим сега. Удар. Не знаех, че тук ще има рибка. Хвърлям пак. Ето я. Охо. Страхотна красавичка. Отново на мепчето. Мале, как си забравих кепа аз. Боже. Ето. Яд ме за най-хубавата риба, че не успях да я снимам. Ето. Охо. Браво. Ето, че набарах правилната тактика и риболова върви страхотно. Продължавам още нагоре. Блесничката направо ги разбива. Мепс Аглия Лонг 0 номер, медна. Просто ги пребива. Така че продължавам още малко и после се включа пак. Това вече е нещо интересно. Хванах рак. Ето.
Много интересно. Не речи. Не, Рачко, бягай да живееш. Ай. Опи си отида във вира. Това е перспективно място. Оп. Оп, ето. Ого! Страхотна красота. Открики. Ела. Невероятна красота. Няма такъв кеф. Няма такъв кеф. С този тъкъм да се ловят подобен тип риби на подобна река, където замятането е изключително важно. Е направо страшен кеф. Това ми носи по-голямо удоволствие от пролетно време, когато водата е голяма и се ловят по-големи риби. Честно ви го казвам. Направо е страхотно. Всичко е толкова умалено в момента, толкова прецизно. Всяко фърляне е от значение. Бях сигурен, че тук на това място мисля, че излезат повече рибки, но тук си е доста дълбоко. Ето. Това вече е воблерче. Сега ще пробваме в това бързече тук над нас. Оп, ето. Това беше хубаво. Тая беше хубава. За съжаление, обаче се откачи. Такъв по-дълбокото малко. Мина покрай тези коренища. И за съжаление имаше тук една риба и тя удари, но ето. Хубава риба. Много хубава риба. Голяма. Ето я. Браво. В този бърза ни удари. Ето. Браво. Най-хубавата за днес. Може би втората така. Браво. Ето. Страхотна риба, дебелка. Страхотна. Вир.
Много е плитко тук. Там няма водата. Така че ще целим в тази струя. Оп, ето. О, страхотна риба. Страхотна риба. Затягам малко аванса. Страхотна риба. Страхотна. Мале, какво шоу. Ето. Невероятно. Красавица. Красавица. Айде, бягай да живееш, благодаря ти. Ето. Хоп. Влезе в бързаите. И се настани удобно, за да си почине. Страхотно място, страхотна риба. Най-обичам така към края да ми изпръска някоя хубавица, за да затвърди още повече. Успешния риболов хвърлих там далечината. Позиционирах се по-в левия край, тъй като течението идва от там. Така че ще пробвам още един път. Може да има още риби там. Опет още една зиманичка. Удари тук пред нас. Хайде, рибки. Хайде да растеш. Та така. Страхотна риба. Направи ни страшен кеф. Оп. Още една. Ето тук са се позиционирали древосъчките. Пред нас. Така че ще нагазя, за да ги малко разбутам. Та риба направо си седеше на позиция за хранене. Оп, ето още една. Ето още една. Ето. Оха. Това е маловодието. Всеки удар е ценен и всяка риба трофейна. Браво, страхотна риба. Че най-хубавите риби за деня ги хващам на последното място преди да си тръгна. Правилно са се групирали. И така приключи днешния излет. Благодаря ви, че гледахте, че останахте до края на видеото. Направих един страхотен риболов, макар и на малки рибки, но точно това ми беше целта, тъй като водата е много ниска, големите риби са много мнителни и според мен излизат да се хранят предимно вечерно време, когато е по-тъмно, са по-спокойни. Така че фанах супер много риби, предимно дребни, фанах и няколко така хубави в момента за размера на реката. Само единствено на една блесничка. Предполагам сте видяли коя е. Добре, че имам някакво разнообразие в мен, иначе щях да гледам отстрани. Все едно няма риба в реката, но след като сложих тази блесна, всичко се получи. Изключително много съм доволен от такъма новия и за напред мисля да го ползвам него, като когато ходя на по-големи реки, ще си ползвам по-дългата въдичка. Къста въдичка уникална, просто бори рибите, хвърля се лесно. Сега ще кажа няколко думи и за макарата. В принцип съм фен на макарите на Shimano, но тази Okuma ме грабна на пръв поглед с визията си. Страхотна макара с изключително красива карбонова дръжка. Реди добре влакното,
Даже съм впечатлен как го реди. Разглабях я тук там да видя за какво стана въпрос. Има лагерчета почти навсякъде. Това е едно страхотно решение за хората, които обичат да експериментират и да пробват нови неща. Аз обичам определено, така че изключително съм доволен от нея. Ще се видим в следващото видео. Благодаря ви още веднъж. Чао от мен!